Здравейте, приятели! Приготвил съм ви една малко по-различна права колонка. Всъщност не знам колко е различна, поне коефициент е 37 от 5-6 мача. Ще ви ги кажа набързо, ще ги гледам на компютъра си. Атлетико Мадрид целта единица 1,65, Наполи Специя 1 и над 2,5 гола за 1,65 също. Айнтрах Франкфурт Волсбург над 2,5 гола. Шалке Бохум по 2,5 гола. Марсилия Лил тук единица, малко е рискована. И Рапид Виена Волсбергер единица. Тези 6 мача, ако не се лъжа, да, точно така правят 37,3 общ коефициент. Ще пробваме, може и да излезе успешна.